Това са така наречените складове на личности. Правя едно бързо видео. Погледни и утре пак, че и днеска напредна много времето тук. Ето тук такива малки фигури. Тук познатите не, но са много ниски. Мисля, че са около 1,60 заедно с постамента. Сега ще го питам да ми каже. Знаеш ги тия какви са? Това е всичко, което има като складова наличност. Сега ще видя и тук вътре другия склад. Доста сериозна фирма са, само дето Дора и техния офис не наплашиха, че били несериозни, че не знам си какво. Как сме могли при тях да отидем, те ми се струват по-големи от тях. This also? Yes, this also. 那个他现在没让运，我看到时候我让他先把那个证件给打出来，再打给你。那个他现在不觉得运，不知道咋的。Сега ги виж, само утре ще говоря с него и ще ти кажа какво можем да направим с тия складови наличности, защото това, което ние му предлагаме, той са му предложили някаква кипърска фирма преди години. Каза, че е изпратил много неща там. Не знам дали да му вярвам, но казва 6 контейнера изпратих, от които вика се продадаха само 2. Но днеска, понеже така закрепихме малко повече взаимоотношенията, мисля, че е склонен да ни даде, което си харесаме. Погледни сега. Утре преди обяд пак ще дойдем тук с него. Доста добри качества. Всичко се прави на така наречената CNS машина, което е 3D принтер и се довършва на ръка. Включително и нашите неща. Его той, дето ми носи чанта, той е собственика на фирмата. Тони, this is 160. Yes, yes. Това е 160 см. Ето е това. Тази Дева Мария 150. Тия са вече по-реални размери. Това е безкрайни неща тук. И това му са складови наличности. Гледай, ние нямаме такъв право. Гледай каква красота. Виж, тия вече са много хубави. Че приличат и на българки малко. Виж им лицата. Тая е богинята Нике, дето не я харесваш. Тук гледай по-малки миниатюри, това направо за галерията става.
Направо трябва да напълним не един, а два контейнера. Гледай, тук не е за разправяне. Сега има тук една чешма, която не е нещо особено. А тия малките долу не знам защо ги правят. Това е не повече от 60-70 см височина. Но с перфектно качество са нещата. Тук нещо интересно има. Тук друга комбинация на цветове. Аз трябва да стоя тук да снимам един месец. Ето те са интересни. Ето ги. Ето е много хубаво изработена статуя. И тия двамата. А виж ги тия деца. Гледай.